Здравейте, уважаеми зрители! В настоящото видео ще ви разкажа за последния си риболовен излет, който направих на язовир Дяково. Темата на видеото ще бъде риболов на щука и примамки, които имаме тук в нашия магазин, които са на марката Делаланде, които са много подходящи за риболов на щука в силно обрасли места. Пристигнах на водоема около 6 часа, 6:30, точно след като затворих магазина и реших да отида да направя един така 2 часов риболов преди стъмване. В момента водоема е в много високо ниво, бреговете са силно обрасли и заляти. Дървета, които са стояли на брега далеч назад преди, сега са в водата и те са като убежище на рибите и реших, че ще опитам да ловя в точно такива затревени, захрастени места с идеята да се опитам да хвана някоя щука. Първоначално заложих на повърхностни примамки и реших да мина цялата крайбрежна обрасла ивица с тях, тествайки в дупките, където мога да мина с попери и локари, за да се опитам да провокирам вниманието на някоя риба от храстите. Оказа се обаче, че рибата не реагира на тях. Упорито замятах около 1 час и следващия 1 час реших да променя тактиката и заложих на силиконови примамки. Основната тактика беше да облавям зоните с храсти и дървета, използвайки точно такъв тип примамки, които са с офсетна кука и да избягвам закачките. Такъма, който ползвах, беше спининг прът 2.40 с тесто примамки 5.25 грама, конец единица по японската класификация и макара 3000 размер. Умишлено бях с малко по-груб такъм, с идеята, че ако ми удари някоя по-голяма риба в храстите, да се опитам бързо да я извадя и да не й позволявам да се оплете или да скъса. След първият 1 час неуспешни опити с повърхностните примамки, реших да заложа на силиконовите примамки и започнах с по-големия модел, който е с 9 см тяло и 10 грамова глава. Направих няколко каста навътре към дълбините на водоема, макар че той е доста плитък в това положение, след като е излязъл от коритото си, така да се каже, от основната чашка и е залял бреговете. Въпреки това успях да стигна така дълбочини около 9-10 метра, но нямах калванета. На една от проводките покрай храстите усетих един удар. Мисля, че беше щука, която не се закачи. След това направих още няколко така проби там на същото място. И вече при вадене на примамката покрай брега усетих няколко удара, но нищо не се закачеше. Колкото успях да видя, рибите, които следваха примамката, бяха дребни и предполагах, че това са костури. Реших да я сменя, за да видя какви са рибите. Мислих, че примамката е голяма, затова преминах на по-малкия размер, които са с по-леката глава, с 7 см тяло и 5 грамова глава. И се оказа, че това са костури, които са се събрали, групирали около храстите и гонят оклеите на повърхността, които започнаха видимо да издават присъствието си с кръговете, които правеха. Хванах набързо няколко костура и в един момент на едно от местата, които пробвах, след като примамката пропадна до дъното и тръгнах да я вадя, усетих много силен удар, засякох и се оказа, че съм хванал щука. Рибата не беше голяма, както виждате в видеото, някъде около килограм, може би в този диапазон беше като размер.
Любопитното беше обаче да разбера, че освен моята примамка, тя беше налапала и един оклей, който беше с размер доста по-голям от примамката, която ползвах. Така че по-скоро моделът Делаланде, който е с 9 см тяло и 10 грамовата глава, ще бъде много по-подходящ, имитирайки точния размер на оклея. След като установих с какво е вечеряла, я върнах обратно във водата и продължих риболова си до свечеряване. Останалата част от риболова продължи в същото темпо, каквото беше в началото. Периодично хващах по някой друг костур, като размерите варираха от 18 см до 23-4 см. Като изводи на края на риболова мога да направя следните. Рибата е групирана около храстите, около дърветата. На голите места нямах никакви подгонвания, почуквания, нищо. Всички риби, които извадих, бяха основно в самите храсти, така че примамки, които са с офсетна кука, са основното нещо, което би вършило така добра работа в такива условия. Или въобще, ако решите да правите подобен риболов, залагайте на примамка с офсетна кука, която по-лесно минава покрай клони, покрай храсти и не се закача и просто няма да загубите нито една примамка. Няколко думи ще кажа за примамките на Делаланде, които ние зареждаме тук в нашия магазин. Това са едни изключително добре направени силиконови примамки с монтаж глава, кука и силикон, които са доста успешни и наложили вече така от времето, от които ги зареждаме. За разлика от много други марки, които така произвеждат този модел шат с глава и кука монтирани, примамките на Делаланде са изключително здрав силикон. Много са устойчиви на калванята. Имал съм случаи с костури или штуки, които просто не могат да отхапят силикона, а са се мъчили и целият силикон стои на дупчен, просто са много трайни във времето. Второто предимство е, че са много добре изработени, залепени, всичко е готово, просто взимате примамката и ловите. И третото предимство, разбира се, е цената. Като примамка, готово монтирана с кука и тежест, те са, може би, от най-ниските цени на пазара в момента. Горещо ви ги препоръчвам, ако сте решили да правите риболов на щука, бяла риба, костур, сом, също така и разни морски хищници, като лаврак, въобще баракуда. Много са, да не ги изброявам. Примамките си заслужават вниманието и просто работят безупречно. Това ще бъде всичко от мен за този видеоклип. Надявам се да ви е бил интересен и най-вече полезен с информацията, която ви предложих в него. Пожелавам ви успех и до следващото видео.